Здравейте! В това видео ще ви демонстрираме как да се запознаете с информацията от системата за мониторинг на площ за всички монитируеми условия за допустимост, свързани с вашите парцели. За да достъпите данните е необходимо да се идентифицирате в системата за електронни услуги посредством вашето потребителско име и парола и от началната страница да изберете бутона Справки, секция Система за мониторинг на площ, справка Резултати от мониторинг. В случай, че посредством вашия потребителски профил имате достъп до повече от едно УРН, от падащото меню Бенефициент избирате за кое УРН желаете да достъпите данните. От падащото меню Win избирате уникалния идентификационен номер на вашето заявление за подпомагане и натискате бутон Покажи. В секция Легенда е поместена информация за това по какъв начин следва да се тълкуват различните резултати за отделните условия за допустимост. Информацията за констатациите ви се визуализира в табличен вид, като колоните на таблицата съответстват на отделните условия, подлежащи на проследяване от системата за мониторинг на площ. За кампания 2023 такива условия са: поддържане дейност в обработваема земя, поддържане на трайно насаждение, поддържане на постоянно затревени площи, наличие на косене до 15 юни, до 1 юли и до 15 юли, наводнена площ в обработваеми земи, наводнена площ, постоянно затревени площи и трайни насаждения, храсти и горска растителност, наличие на опожарени площи, наличие на площи с постоянен характер и наличие на разорани площи в специализирания слой постоянно затревени площи. Функционалността позволява посредством имената на колоните да филтрирате парцелите по избран от вас резултат за дадено условие за допустимост. Посредством бутона, разположен в края на филтър менюто, може да бъде достъпено допълнително разяснение за приложимостта на условието спрямо декларираните данни. Механизмът за изразяване на несъгласие с резултатите от системата за мониторинг на площ, както и корекцията или оттеглянето на парцел, ще бъде демонстриран в допълнително видео. Ако това видео ви е било полезно, може да се абонирате за канала на Държавен фонд Земеделие, за да може видеоуказанията, които публикуваме, по-лесно да достигат до вас.